Високи температури, грамотевични бури и мълни. Така изглеждаше България през последните 24 часа. Каква ще е картината днес? Ще разберем от професор Георги Рачев. Професоре, добро утро. Добро утро. Така, със съжаление за детенцето, мал шанс това, което си говорихме, това, което се е случило на плажа. При грамотевична буря наистина трябва да се напусне плажа, а пък има хора, включително аз, които обожаваме да плуваме в морето. Само, че главата ти е шамандура, която точно може да бъде нацелена от мълнията, защото осъществява този хубав контакт между различните части. Има ли завишен риск, когато сме край водоеми, в периода, в който започва грамотевична буря с мълния? Определено има, защото имаш едно равно пространство и самия ти представляваш, как да кажа, един колъс, свързващата връзка между потенциала в облака и потенциала. Ако има грамоотвод, би трябвало той да привлече. Странното е, че понякога страдам и в града, където има електрически мрежи, всевъзможни стълбове и така нататък. Тук преди няколко дни, преди две седмици, до университета нацели едно електрическо табло. При положение, че наоколо е пълно с такива грамоотводи, които би трябвало да бъдат. Колко бързо въобще се развиват едни подобни грамотевични бури, ако говорим за някакъв процес? Сега ще видим и една карта, ще помоля колегите да покажат. Тя показва всъщност активността на мълниите на стария континент. Първо започват над Балканите, това Сърбия. Това е по-рано през нощта, когато и в София се раздуха, валява в Северо-Западна България, Сърбия, Босна и Херцеговина, пострадаха много сериозно. Белите са пресните мълни, а червеното вече е тези, които се минат. Ето тук в България, това вече ето е след обед. Тук в района на западните Родопи, района на Елховец. И виждате колко бързо в рамките на един час се развива. Затова и прогнозата е така малко обла. В планинските, при планинските райони край морето може да се образува. Няма кой да го каже 24 часа, че точно там, точно в този район ще има грамотевична дейност. Вчера и Старозагорско, Югоизточна България, общо взето пострадаха, макар че мълниите бяха повече, отколкото валежите. Град имаше вчера в части от Родопите, пострада реколтата, пострадаха покривите на хората. Днес очаква ли се, ще има ли? По-малко при всички положения, защото ще има едно стабилизиране на атмосферата, а това е времето, това е синоптичната обстановка в събота. Миналия път точно това си говорихме. Колко на север ще бъдат изтеглени атмосферните процеси и колко ще влияят върху нас. Ето този студен фронт, това е в събота, когато след малко ще покажем максималните температури, ще бъде много горещо. Този студен фронт, макар и силно размит, ще засегне северната част от България. Днеска на север ще бъде малко по-хладно, докато на юг отново ще си отбелязваме едни абсолютни максимални температури от порядъка на 33-38 градуса. Ще има ли 40? Ще видим сега точно на следващата карта, която ни показва максималните температури. Това е картата от събота над европейския континент. Общо взето топло. И това, което се вижда, е Сицилия, Южна Италия и Балканите. Това ще бъдат най-топлите места в събота. Това, което е розово, е температури от порядъка на 39-41-2 градуса. А това е пък сряда. Не помня такива цветове скоро да сме виждали. Те са на вече буквално започва да изсветлява, защото сиво. Към сиво, защото тук са температури 45 градуса, 47. Изпепеляващи температури. Сега, американският модел беше се изхвърлял така с тези високи температури, но и европейците от няколко дни също дават много високи температури. Особено в горно-тракийската низина и от Лом до Русе по поречието на Дунава. Това са двете най-чувствителни места за абсолютни максимални температури. 44 градуса, 45 градуса. Това се доближава до абсолютните максимуми. Аз мисля, че няма да има подобрение на абсолютните максимуми. На някое място за деня, конкретно за деня, сигурно ще има рекорд, защото 42-43 градуса е напълно възможно да бъдат постигнати. Да, това е теорията на вероятностите. Бърз преглед на населените места. Започваме с София. София,
веднага обръщам внимание, четвъртата малка вълничка в голямата топла вълна, която ни окупи. Вторник, другата седмица. Така. Събота няма да се различава съществено. Горещо време, много слънце и вятър. Югозападен вятър, западен вятър, който ще повиши температурите. Тук е много важно на север от планините дали ще има възможно да се развие и фьон. Този допълнително затоплящ атмосферата вятър. Да видим сега един град, който е известен с многото слънчеви часове и високите температури. Даже го смятат за рекордьор в България. Така, той е топъл през цялата година, макар че там някакви, кой знае какви страшни максимални температури нямат, защото все пак е близко малко така до морето, сухо е и поддържа целогодишно много високи температури. Не случайно попада в една от най-топлите зони. 40 градуса за събота, за вторник също 40, нищо чудно и 41. Да видим и Пловдив. Пловдив, както винаги, ако махнем Пловдив, мога да сложим и Хасково, и Сандански. Отново двата дни. Обръщам внимание. Ето вторник и сряда ще бъде така, дори както казват моите студенти, гущерно. Горещо, оттам гущерите земеводни. Излизат да се припичат. Да се припичат гущерно време. Тоест, много високи, 42 градуса. Розовото придоби доста по-тъмен оттенък. Да видим край морето, ще има ли малко по-различно усещане, все пак с подухванията там на морския бриз? При всички положения ще бъде значително по-добре. Вчера в Палма, в центъра на острова, температурата достигна 44 градуса, докато на плажа е 30-31, съвсем човешко. Същото е човешко време. Сега, доколкото 31-2 градуса край морето е така, не е доста топло, високи минимални температури. И при смяната на атмосферната циркулация и на този вятър, който от юг-юго-исток, евентуално в среда малко по-високи температури. Още едно място, за което можем да мечтаем, Златни пясъци. Златни пясъци, същото е положението, с 1 градус по-ниско. 35 очаквам в среда. Дали ще стане толкова, въпрос на разбиране, но топло. Топло, слънчево, сухо време. Да видим сега и Русе. Това пък е едно от местата, които ние сме говорили. Зимите много студени, летата много топли. Ами, така ли върви това лято? Доста топло. След като мине този студен фронт, силно размит в края на съботния ден, в неделя глътка въздух, 32 градуса, при положение, да че от 39, да може да поспят. След което вторник и сряда 40 градуса очакваме. Слънце. Сега в неделя може и нещо да се образува, изненадващо, както говорихме за вчерашния ден. Сигурно с дребни козметични корекции ще изглежда и Плевен, което ще видим сега. Да, Плевен, това тъмно-розово, което се появява, 42 градуса в вторник, там някъде ще има и евентуално рекорди за деня, а може да бъде подобрен и някой абсолютен рекорд. Всичко зависи от това как се ориентира този южен поток. Професоре, на фона всичко, което си говорим, видях, че учени от нас се казват, това ще е най-студеното лято, което ще имате от тук до края на живота си. Много накратко да кажете, защо твърдят така учените? Тази шега е много голяма истина, защото затоплянето продължава. На цяла Азия Индия вчера забрани износа на ориз. А това е катастрофално за световния износ, защото Индия дава 40% от експорта на ориз в света. Това стана благодарение на забавянето на летния мусон. Преди седмица в този район показвах какви абсолютни максимални температури. Забави се мусона, забави се нахлуването на влажния въздух, който дава валежи, и оттам страда реколтата. Това пък доведе до по-силно слънчево греене, защото няма облачност, и на цялото северно полукълбо, което е суша, предимно суша, се отбелязаха максимални температури. Така както вървим, защото нищо не се случва с изкопаемите горива, нефт, въглища, ще се затопляме. Благодаря. Колко предстои да видим. Следим всяка седмица при редовните ни регулярни срещи с вас. За горещите теми пък в политиката ще научите, ако останете с нас. Разговорът предстои 10 секунди.
Мой гост е заместник-председателят на парламентарната група на БСП за България, Борислав Гуцанов. Много интересни теми имаше вчера в Народното събрание, включително извънредно заседание, което беше свикано по искане на БСП. То беше с присъствието на службите, а поводът – присъствието на български лица, на журналисти, на общественици, на учени, но и на политици. Един от тях е Кристиан Вигенин, както и Георги Първанов, в сайта Миротворец, който определя всъщност въпросните български граждани за врагове на Украина. Какви точно действия ще предприемат от тук нататък българските служби и българската държава? Разговаряме. Това е една от темите, които засягаме с Борислав Гуцанов. Добро утро. Добро утро. Кажете ни сега, какво стана ясно след това извънредно заседание, което свикахте в Народното събрание за вас като партия? Се, няма как да коментираме какво се говореше на закритото заседание, тъй като знаете, че то беше засекретено на комисията, но е скандално това, което се разиграва. Не може един сайт да си позволява да пуска на неговата страница хора, които са за ликвидиране. Пряко да показва в своите снимки убити хора, да призовава за убийства. Това е просто немислимо и не може по никакъв начин да бъде коментирано в съвременния свят. Даниил Митов обаче опроверга това, което вие казвате. Той каза всъщност, че тези списъци не са за ликвидиране и той каза, че няма реална... Нека някой да прочете внимателно сайта. Пак казвам, аз не мога да вляза в това какво се обсъждаше на закритото заседание, но според вас нормално ли е да има такава дейност този сайт? Нормално ли е този сайт да бъде използван от украинската държава в съдебните дела? Защото посолството отговори по един много лековат начин, че едва ли не това е за журналистически разследвания, за творческа дейност. Не, те се разграничиха и казаха, че това не е официалната позиция на Само, Украина. Само, че след като не е официалната позиция на Украина, защо този сайт се използва в съдебните дела в Украина? Защо се използва от съдебната система в Украина? И на следващото място има толкова много български граждани. Над 70 са вътре. А според вас, ако държавният глава, бившият, примерно на Съединените щати, Бил Клинтън попадне вътре, как би отреагирала неговата държава, Съединените американски щати? Нека защо го казвам обаче? Не, той е риторичен въпрос. И на следващото място, нашето правителство отреагира ли по някакъв начин? Не. Отреагира вчера, имаше заседание на службите, Мария Габриел след като нашата парламентарна група, след като нашата парламентарна група направихме изказването в зала, направихме трибунка и призовахме, събрахме нужните подписи да бъде свикана комисията. Според вас това нормално ли? И още един въпрос. Ама не, сега ще ви задам въпрос. Не е ли общо проспиването? Защото се оказва, че Кристиан Вигенин е в този сайт от април месец 2020 година. Какво значи общо приспиване? А Георги Първанов е от 5 години там. Значи, какво значи общо приспиване? Защото в момента започва да излизат тези неща от сайта Миротворец. Ето стават преди два дена, когато Георги Първанов е започва да излизат нещата с този сайт. Или вие разбрахте сега, че съществува този сайт. До сега бил ли е заплаха той за живота на тези граждани? Факт е, че има хора, които са били в този списък и вече са ликвидирани, както се коментира в сайта. Значи има неща, които не можем с лека ръка да ги пренебрегнем. И на следващото място, дори вашата колежка, нейната майка Ане Пенчева е в този списък. И вие го знаете много добре. Как ли тя се чувства? А никой далеч сме от мисълта, че е хубаво, Христов, хубаво Кристиан Вигенин, да има хора в Андрей Пантев, подобен списък. Един от най-известните ни професори в България. Как сега точно това нещо? Дали не е заради общата ситуация, заради войната, конфликта, не, заради противопоставянето и разделението? Пак излезе от вашата колежка Диляна Грозданова, излезе това нещо в ефир и от тогава започна да се коментира повече сайта. Има ли реална заплаха? Самия Кристиан Вигенин каза, че не се притеснява за живота си. Нека това да го кажа службите. Дали има или няма реална заплаха. Ние коментираме фактите, които са на лице. И аз не считам, че такъв сайт трябва да има. И смятам, че след като има пуснати крайно действие, трябва да българските граждани трябва да бъдат гарантирани тяхната сигурност. Със сигурност. И трябва да бъдат махнати от този сайт. Разбира се. И на следващото място не считам, че такъв сайт трябва да има съществуване в съвременния свят, че той има пряка пропаганда за тероризъм. Как според вас се здобиват хората в този сайт с личните данни на тези хора? Защото да кажа, се твърди, но, че но там има местоживеене, въобще информация. Да, вие виждате, че данните са изнесени в този сайт, всичките лични данни, и се коментира, че в този сайт работят така много сериозно количество хора, кои плаща за този сайт. Това все пак, че Даниил Митов вчера каза, като човек все пак, който отговаря пряко за дейността на службите, че темата с сайта Миротворец е повдигана на фокуса на вниманието на Г7, на ООН, въобще на редица и европейски, и световни институции. След като е на вниманието, това е вярно, на Европейската комисия, на Г7, на ООН, защо все още не е закрит този сайт? Защо той се използва от украинската правосъдна система? Защо има български граждани? Вие това за втори път го казвате. По какъв начин се използва този сайт? За какво го използват? За информация, която
след това е част от съдебните дела, които са в Украина. Това нормално ли е? Нормално ли е тази проява на украинското посолство? Аз мисля, че по най-бързият начин трябва да има и декларация на Народното събрание, и разграничаване, и изкарване на всички български граждани. И Кристиан Вигенин като действащ зам-председател на Народното събрание, и господин Първанов като бивш държавен глава. Нормално ли е това нещо? И майката, разбира се, на вашата колежка също не трябва да бъде в този сайт. Какъв е вашия призив в този момент и очаквате ли подкрепа от останалите парламентарно представители? Аз се надявам да има такава подкрепа задължително. Вие помните каква беше реакцията, когато стана въпрос за Христо Грозев? Е, сега не трябва да има такава реакция. Разбира се, че трябва да има. Всеки български гражданин трябва да бъде защитаван навсякъде по света, където и да е той. И затова трябва да действа Външно министерство на България. Видяхме, че има, отново повтарям, Мария Габриел има официална позиция, има информация. Вчера парламентарната група на БСП за България се задействахме. Имаше трибунка дадена от Корнелия Нинова и от Кристиан Вигенин. И едва тогава започнаха всичките тези действия. Следим тази тема с особено внимание. Господин Гуцанов, имате ли вече партийно решение, пък ще подкрепите ли връщането на държавния контрол над пристанище Росенец? Също гореща и важна и актуална тема. Да, абсолютно вярно. Цялата енергетика е много важна тема, защото виждаме, че едва ли не е това мнозинство на войната, на омертата, както и да го наречем в Народното събрание, вече наръчно управление поело енергетиката през последните две седмици на път да я закрия, както е тръгнало. Но конкретно за Росенец да поговорим. Откъде тръгва? Приватизацията е 99-та година. Кой е начало на държавата? Не, това са много важни елементи. Нека да ги знаят българските граждани, защото вчера следях и във вашето студио какъв дебат се оформи. Но всички връщате толкова назад, аз не питам за сега. Ще стигнем до тук за 30 секунди. Ще стигнем до тук. Приватизирано ли за 110 милиона долара толкова колкото плаща то акцизи и ДДС на година? Това не е ли национално предателство, което е извършено тогава от управлението, а сега дясната ръка на господин Костов е в това управление, господин генерал Атанасов. И той говори, че няма никакъв контрол, което също не е вярно. Проблема е сега няма в приватизацията или в концесията, която се случва 2011 година. Нали казахте 30 секунди? Концесията преди 12 години при кого е? При господин Борисов. Защо е дал на концесия? Той самия, между другото, вчера отрече. И той върна към времето на Костов. Ма чакайте, той ли е дава концесията? Той е дава, има документи преди 12 години. Защо го прави това нещо? Има ли някакви причини? Питайте го какви са тези причини. Това нанесло ли е загуби за българската икономика? Аз не съм сигурен да не е нещо загуба или не, но не считам, че могат народни представители да вкарват по този начин толкова важен въпрос, свързан с енергетиката. Господин Христо Иванов, върна ли се политиката благодарение също на Росенец? Кажете ни, вие ще подкрепите ли такова решение, защото като цяло казвате, че ключова инфраструктура България трябва да е под държавен контрол. Естествено, това включва ли пристанището Росенец? Всички пристанища, и не само Росенец, включва и други концесии на плажове, на златните ни концесии. Основателни ли са мотивите да предприемем подобни действия, за да синхронизираме нашето законодателство? Има европейски регламент, който включва санкции към Русия, и това е една от причините, каза вчера Теменушка Петкова. От друга страна, Христо Иванов и Кирил Петков каза, че по този начин Русия финансира войната чрез България и чрез това пристанище. Знаете ли, че голяма част от горивото, което излиза, да не каже по-голямата част, заминава за Украина? Нали те са такива евроатлантици, които гледат тази война да продължи повече? А това гориво отива за войната в Украина, то не отива в Русия. Един път. Втори път, тази концесия трябва ли да бъде давана или не? И на следващо място, това ще оскъпи ли в бензиностанциите горивото за всеки един от нас? Момент е бивши енергия министър Теменушка Петкова и експерти, не и Георги Ганев казва, че няма да се отрази. Ако стане закриване на... Защо мислите вие, че ще... Ако се стигне до там, защото се правят действия след действия на това мнозинство, което застрашава българската енергетика. И ние от БСП считаме, че не само Росенец, не само стратегическите структури в България, но и голяма част от концесиите трябва да бъдат държавни. Пак казвам, плажове, гори, златните концесии, а не те да се раздават и след това да се взима. Защото, а да не се крият други корпоративни интереси, замислете за това нещо. Дали малки Вие като рафинерии, казвате за корпоративни интереси, малки... само преди 6 месеца Бойко Борисов ви причислява си и вас и продължаваме промяната към една коалиция Лукойл, защото тогава имаше шанс да се върнат един лев към българските потребители, пак със сходни действия. Нека господин Борисов да отговори, той е дал тази концесия, а не да прехвърля топката по толкова елементарен начин. Защо преди време вие не подкрепихте връщането на държавния защо за 110 милиона е продадено това предприятие, което е национално предателство? И защо това мнозинство
Сега гледа да вземе Росенец с неясна характеристика какво ще се случи. Господин ще Гуцанов, се оскъпи ли енергията, ще се оскъпят ли горивата? За да има смисъл нашия разговор, хубаво е да търсим и да имаме и конкретни отговори. Кажете ни, ще подкрепите ли първо връщането на държавния контрол? Ще видим, когато има нужният анализ и ние сме да бъде под държавен контрол не само Росенец, а да бъдат всички важни инфраструктурни обекти на държава. Но сте склонни да го подкрепите. Правилно склонни сме, когато има анализ. Защо преди 6 месеца, нещата? Когато се коментираше тази теза, имаше предложение на Петър Чобанов? Предната седмица вкарвам още едно нещо в обращение. Даде ли Народното събрание ядрените реактори Белене на Украина? Даде ги. Те трябваше ли да бъдат дадени? Не. От това България има ли полза? Никаква. Затвори ли се проектът Белене? Най-вероятно на цяло. Отваря ли се възможност да се прави по технологията IP-1000 в Козлодуй, която е 30 милиарда срещу 5 милиарда в Белене? Кой ги плаща тези пари? Говорим за огромни суми. Плащаме ги ние. IP-технологията има ли някъде по света 1000? Няма е. За какво говорим? Айде на финала да кажем няколко думи. По този начин се подхожда и към Росенец. Българската социалистическа партия искаме да има ясна стратегия за енергетиката, защото когато този комбинат е изграждан с парите на всеки един от нас и той е уникален не само за България, а за целият регион. На финала на нашия разговор, кога ще представите кандидата си за кметските избори, за номинация на градоначалник на София, ще имате ли самостоятелно? Не само на София, на Варна, на Пловдив, на всичките общини и градове в партия, България. Ще бъде или ще бъдат представени за края на август, началото на септември, така както е решението на Националния съвет. Затова в момента правим обиколки цялото ръководство на партията във всяка една от областите и сме се срещнали с всяка една от общините, където БСП има свои структури, а ние имаме навсякъде структури. Добре, може би единствената партия, която има навсякъде. Вижте структури. Сега и гледайте внимателно тази тема. Тя е на вниманието, според мен, и би трябвало да бъде на вниманието и на народните представители. Свастики, други нацистки символи и надписи с език на омразата по фасадите на сгради в центъра на София. За това сигнализираха наши зрители. По думите им, проблемът ескалира с времето. Еми умите, включваме сега с още информация по темата. Емо, здравей. Здравей, Злати. Опитах се да ги преборя тези надписи за времето, откакто сме тук, обаче те са безброй. За жалост, освен тях, започва да страдат и съседните обекти и коли. Както виждаш, този автомобил тук е изпочупан от най-вероятно същите тези вандали. Виждате и в съседните преки какво е положението. Навсякъде има графити, лепенки и какво ли още не. Мартина Стефанова ни подаде сигнала. С нея ще направим една импровизирана разходка тук по улицата да видим всъщност как изглежда. Здравейте. Здравейте. Тук има още от тези лепенки, надписи. Това са лепенки и надписи, които обаче не са безопасни. Тоест футбола, вече и футболните фенове излизат от това те да са просто футболни фенове. Обикалят в целия квартал, ако преди те бяха само тук, около техния фен клуб, те вече са полазили не само целия квартал, но и целият център. Появяват се тагове като Хитлер беше прав, мразим цигани. Ще припомня и скорошния случай на Шишман, където се появи надпис Джуд, нали, еврейн. Също така може да видите в много от лепенките орелът, който е символ на Третия райх. Нацистка тематиката. Точно така. Но тя не е нацистка, тя си е фашистка. Дайте направим една разходка сега да видим нагоре какво става. Ето тук има още надписи. Какво гласят още надписите? Ние сигнализираме за това от няколко години. Особено за последната година това нещо ескалира. Тоест, тук вече говорим не просто за едни футболни фенове. Тук говорим за едно политизиране на тези хора, които по време на събития, когато организираме тук, тъй като от 8 години работя за този квартал, да можем да върнем духът на стария център, да можем да докажем, че той е безопасен за живущите и за прииждащите хора. Всъщност в момента се получава обратното. По време на събитие миналата година и на матч Левски ЦСКА, полицията се оказа абсолютно безсилна срещу събиращите се фенове тук. Когато така след матча, слава Богу, с победа за Левски, аз опитах да успокоя феновете тук, за да можем да проведем събитията. Те излизаха, така оринираха зад изпълнителите на фона на публиката, викаха освен това и в това дворче, което отсреща, метнаха една не пиратка, а истинска бомба, когато майките с децата просто се разлетяха на всичките страни. Аз отидах да говоря с тях, обадих се на полицията и те ми казаха, нали, че няма смисъл, че те работят заедно и че те нищо няма да направят. Дойде една полицейска кола и застана на отсрещният тротуар и те просто опитаха да я обърнат. И аз видях, че
ние някак си сме в един затворен параграф, че ние няма на кого дори да се оплачем, кой да ни защити, защото по принцип ролята на полицията е да ни пази. А това, което виждаме в момента, нали, е точно обратно. Писали са ви хора с заплахи към вас след вчерашния ви пост? След вчерашния пост точно така, ето може да видите какви хора така се обърнаха към мен лично, за да ме заплашат да си тръгвам от квартала и ме наричаха с всякакви епитети, които по принцип в друга страна те са наказуеми. Те и в България са наказуеми, но ето може да видите нали, татуировките, може да видите нещата. Това не са просто футболни фенове. И това е един огромен проблем, който циркулира от много-много време. Добре. Иво Пенев от столичния инспекторат също е при нас. Здравейте, на живо ни показвате всъщност как става премахването. Не е много трудно, едно мече и бояма е. Да, здравейте и от мен. Ще се опитам да внеса доза оптимизъм в така създалата се ситуация, като предложа работещ вариант за заличаване на всички тези грозни надписи по улиците тук в района. С решение номер 94 на Столичния общински съвет в момента има актуална програма на Столична община, която позволява хората в тази зона да изявят желание, при изявено желание, разбира се, да попълнят документи, с които да кандидатстват за това Столична община за изцяло за сметка на бюджета. Това ли е в ръцете, което държите? Може да го покажем на камерата. Също да, това е формата, която трябва да попълнят. Фасадите, надрасканите фасади на живущите. За целта се изисква единствено да се попълни настоящето заявление, което може да бъде намерено лесно на сайта на Столичен инспекторат, както и на сайта на Столичен общински съвет. Като живущите, при положение, че имат съгласие от своята етажна собственост, след това, на база на това съгласие, ние ще дойдем да направим и необходимите постъпки за заличаване на графитите. Данил Йорданов също е при нас от фирмата изпълнител. Трудно ли се премахват тези графити? Според мястото и, нали, не е много трудно. Ние сме подготвени да стартираме програмата за заличаване на графитите на територията на зона 1. Ще бъде ли изчистена тази улица и за колко време евентуално? Сега не мога да дадем срок. Ние може да изчистим доста бързо, но това тук трябва да се включат, както каза колегата Пенев, трябва да се включат и гражданите, да си пуснат заявленията, за да може да стартира процедурата, защото не може да отидем на частен имот да почнем да правим някакви манипулации и други такива неща, но ние сме подготвени. Надяваме се със стартирането на тази програма, с инициативата на господин Георгиев, нали, да постигнем във времето напред ефекта на тъй наречения счупен прозорец. Нали, след време, ако знаете тази теория, нали, в Нью-Йорк, където е приложена, след известно време... И най-важното е, когато се... превенция, да хората да виждат, че е чисто. Най-важното е, като се чисти, а не се цапа след това. Да, не се цапа, да. Добре. Но както виждате, повечето сгради, върху които са написани, са не, да не казваме необитаеми, но не използвани в момента. Ако сградата се използва, дали може да се случи такова. Максим Делчев също е при нас от Шалом. Здравейте, притеснява ли ви? Това е поредния случай на език на омразата и то в центъра на София. Здравейте, да, притеснява ни със сигурност. Ние всяка година два пъти годишно организираме акция заедно с Столичен инспекторат за изчистване на свастики на език на омразата от улиците на София, но това, което съзнаваме е, че ние в последните години се превърнахме в страхотни партньори и приятели, но това не е начинът, по който трябва да се случва и не смятаме, че просто ние трябва да вървим и да чистим и да позволяваме да тези неща да се случват, а ние просто след това да ги почистваме. Нашата роля и нашата работа, и вчера затова и изведохме една декларация, е да направим така, че тези неща да не се появяват. Да дадем шанс на Столичния инспекторат и Столичния общия се занимават с по-важните дела, а не с това да чистят нас самите. И в този ред на мисия, преди две години тук имахме такава акция, заедно с младежи от нашата общност. И дойдоха младежи и ни казаха, защо не чистите свастиките, защо ни махате, това си нашите свастики, нашите символи, загрузявате ни квартала по този начин. И аз също, ние като организация искаме да научим тези младежи, че може би те загрузяват квартала и не само загрузяват и нас като хора. Мартина, да призовем, може би нещо и полицията. Ние ги потърсихме тях, но те днес не дойдоха на това живо включване. Разбира се, понеже, както разбрахме, това не са просто футболни фенове, а в момента сме свидетели на това как футболните фенове се политизират. Тоест, те отдавна са се срасли с властовите структури, а това не трябва да е така. Защото тези крайности стават опасни. Тоест, ние наистина сме свидетели на една постепенна, поетапна фашизация на част от обществото и това не е даже
даже разцъфващо нещо, а това е нещо, което е в разцвета си, което е прикрито и което гние. Това не е една тинейджърска пъпка проблем. Това е проблем наистина на една зараждаща се ракова клетка в обществото. Добре, благодаря ви много за подадения сигнал. Се надяваме, че полицията ще вземе мерки, ще засили контрола тук, поне на тази улица, а пък разбрахте, графитите ще бъдат изчистени. За сега да се надяваме, че няма да нацапваме отново, след като сме почистили. Ема, благодаря ти. Действително искаме да живеем в по-хубави места и не трябва да поглеждаме пасивно на подобни теми. Сега пък е време да научите най-важното до този час с днешна дата от Виктория Готева и новините. Добро утро. Малко след 8 време е за новини. Молния удари дете с нощи в Бургас. Състоянието му е критично, а борбата на лекарите за живота му продължава. Детето е настанено в отделението по анестезиология и реанимация в университетската болница в Бургас. С нощи, около 19 часа, семейството му се разхождало на централния плаж. Тогава се разразила буря. Родителите заедно с децата са тръгнали да търсят подслон в най-близкия ресторант. Те обаче не успяват да стигнат до там, защото 8-годишното момче е поразено от мълния. Детето е заведено в болницата в безсъзнание от баща си, който го е носил на ръце. Пожар пламна с нощи в сметището в Русе. Огънят е избухнал около 22 часа. На място са изпратени 4 пожарни, които за близо 2 часа са успели да овладеят огъня. Причините се изясняват. Според фирмата, при разлагането на отпадъците, от тях се получава метан, който се е запалил. След потушаването на огъня, фирмата оператор са запръстили мястото на пожара. Възможно е да им бъде наложена санкция заради пожара. Дойдоха веднага пожарните, сезирали сме всички органи, община, пожарна, всичко е под контрол. Каква е причината за пожара? Причината е метана, защото се получава един метан отдолу и рано или късно стават тези неща. По някой път стават, 2-3 пъти в годината стават. С цел гладкото въвеждане на еврото в България, управителният съвет на Европейската централна банка прие становище относно законопроект за изменение на закона за платежните услуги и платежните системи. Европейската банка и Българската народна банка подписаха споразумение, според което ще има повече възможности да се оперира с нашите държавни ценни книжа. В публикуваното становище пише, че с законопроекта се предлага да се заменят редица посочвания на българския лев в закона за платежните услуги и платежните системи с посочвания на еврото при курс 2 български лева за 1 евро. Законопроектът е изпратен на Министерството на финансите. Предвижда се той да влезе в сила на датата на въвеждане на еврото в България. Министерството на вътрешните работи в Северна Македония е изпратило до прокуратурата в Битоля сигнал срещу ръководството на художествено студио за деца, което посети България. Това е съобщил по време на инициативата си Отворен кабинет министърът на вътрешните работи на Република Северна Македония Оливер Спасовски, съобщава БТА. Според македонските медии, деца са водени в България, включително на срещи с български политици, между които и президента Румен Радев. Притесненията са, че художественото студио е злоупотребявало с децата за политически цели. В началото на юли 30 млади художници от Република Северна Македония и България рисуваха картина, изобразяваща мечтаното единство между Северна Македония и България пред Народния театър в София. От тази нощ Украйна приема за военна цел всички кораби в Черно море, които превозват стоки към руския или окупирани украински пристанища. Мярката е отговор на същото руско предупреждение от преди ден. Ескалацията на напрежението възникна след като Русия се отказа от зърненото споразумение. Украйна обяви, че ще продължи да товари кораби с зърно, но Русия ги обяви за легитимна военна цел. Същевременно Киев определи като неприятелска и популистка инициативата на Полша относно забраната за внос на украинско зърно в 5 страни от Европейския съюз. България също е част от тях. А инициативата беше удължена до края на годината. За сега това искане не е внесено в Европейската комисия.
За финал – кучешко царство. Стотици стопани на породата Golden Retriever заведоха своите питомци на среща в шотландските планини. Събитието е продължило 5 дни в средата на месеца и включвало състезания, забавни дейности и образователни събития. Завършило е с обща снимка на близо 500 кучета. През 19 век първите представители на породата са били отгледани от шотландски лорд на мястото, където сега всяка година се организира събитието. Още новини в 9. Сега следва прогнозата с Натали Трифонова. Добро утро! Денят започва с предимно слънчево време. След обед краткотрайни валежи с гръмотевици може да има главно в планинските райони. Не са изключени и градушки. И днес са обявени предупреждения за горещо време, но само такива от първа степен в 13 области, главно в централната част на страната, е в сила жълт код. Температурите днес ще бъдат от 30 градуса на северо-исток до 37-38 градуса в районите на Пловдив и Сандански, а в София след обед се очакват около 33-34 градуса. В планините до обяд ще бъде предимно слънчево, след обяд ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни, но временно интензивни валежи с гръмотевици. Вятърът в планината ще бъде умерен, а по високите и открити части силен от запад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 27 градуса, на 2000 метра около 20. На морето днес ще има много слънце, само на отделни места по северното крайбрежие ще превали. Температурите по морския бряг ще бъдат предимно между 27 и 30 градуса, а температурата на морската вода е от 25 до 28 градуса. В събота и неделя ще преобладава слънчево време. През първия ден температурите в страната ще бъдат предимно между 35 и 40 градуса, а в неделя стойностите ще бъдат с около 2-3 градуса по-ниски. В следобедните часове на места в Северна България, както и в планините, ще има валежи с гръмотевици. Новата седмица ще започне със слънчево време. В понеделник очакваме температури в страната до 37-38 градуса. Във вторник и в сряда ще стане много горещо. Очакваме 40 градуса, а на места дори и над 40. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас. На фона на това горещо лято не спират да валят и новините от парламента на България, който работи активно по няколко големи теми. Едната от вчерашния ден беше свързана с забраните, които бяха наложени по отношение на разпродажбата на имоти и терени, свързани с държавните мини Марица Исток. Другата голяма тема остава концесията на пристанище Росенец и действията на държавата. Ще си върне ли тя тоталния контрол? И, както разбрахте от Борислав Гуцанов, другата тема, която е на фокуса на вниманието от вчерашния ден, е действията на службите и на българската държава по отношение на българите, които фигурират в списъка Миротворец. По всички тези теми разговаряме в следващите минути с Радослав Рибарски, депутат от парламентарната група на Продължаваме промяната, Демократична България. Добро утро. Добро утро. Достатъчно бързо и адекватно ли реагира българската държава на казуса с публикуваните списъци с български журналисти, учени и политици в украинския сайт Миротворец, господин Рибарски? Да, виждаме, че има реакция. Доколкото знам, беше свикана и комисията по външна политика. Така че този въпрос беше разгледан и така беше излезна на преден план и в Народното събрание. Но виждаме, че това е още един неприятен ефект от войната, поляризация в... Точно обратното мнение са колегите ви от БСП. Те казват, 2-3 дни българската държава не предприема нищо, при положение, че имаше публикации и журналисти публикуваха информация за това, че се фигурират в подобен списък. Не трябва ли държавата много по-бързо да се задейства при една такава ситуация, ако има заплаха за живота на български граждани? Първо трябва да видим дали има заплаха, да се види какво точно цели този сайт. И виждаме, че както имахте репортаж преди малко и тези свастики навсякъде, спомняме си, че имаше и друг такъв пост с намек за нацистски символи, така че нека службите си свършат работата да видят произхода на този уебсайт, какво цели,
каква е, защо тези лица са в него. Според вас тревожно ли е, че ваши колеги от парламента, че журналисти и хора на науката са част от секция на сайт, която се казва Чистилище? Тревожно е, да, публични личности. Отново казвам, нека службите да проучат и да кажат с каква цел е направен сайта и защо тези хора са там. Как според вас трябва да бъде защитен живота, например, на заместник-председателят на Народното събрание Кристиан Вигенин, който също фигурира в този списък? Мисля, че на всички не е ясно, че ако има заплаха за живота му, тя трябва да бъде осуетена. Ще имате ли някаква позиция на партийно равнище? Предстои ли в рамките на днешния ден да се събирате и да обсъждате тази тема, господин Рибарски? Да, обсъждаме темата в парламентарната група и вярвам, че ще излезем с становище. Обръщаме поглед сега и към концесията на пристанище Росенец. Бойко Борисов отрече ГЕРБ да е подписал тази концесия на Росенец и обяви, че това е станало по времето на Иван Костов. Каква е истината, като човек, който е част от енергийната комисия? Често чуваме цялата история около приватизацията на Нефтохим Бургас и последващата концесия. Концесията е ясно, че от 2011 година. Рафинерията е приватизирана през 1999 година. Това, което трябва да отбележим е, че концесията и по регламент 833/2014 подлежи на прекратяване. Това нещо обаче не се случва и тя е продължена с решение на Министерски съвет на 9 октомври 2022 година. Ако си спомняте, ние имахме избори на 2 октомври, така че дни след изборите и преди евентуално раздаване на мандати за редовен кабинет, тази концесия не бива прекратена, е продължен долу. Така, вие хвърляте упреците към служебното правителство. Оказва се обаче, че действие в тази посока е имало преди в предходния парламент. Петър Чобанов внася предложение тогава пак държавата си върне контрол и да се прекрати концесията. Вие тогава не го подкрепихте. Защо? Само Демократична България. Тогава законопроекта беше и касаеше и особен управител. Имаше няколко хипотези, които бяха разгледани, но сега, позовавайки се на регламента и дерогацията, която получихме, смятаме, че това прекратяване трябва да бъде и елемент от националната сигурност. Нали знаете обаче как звучи? Вие казвате регламента. Сякаш само се съобразяваме с Европа, не го правим, защото българската икономика или българските граждани са били ощетени. Не го правим само заради регламента. Отново казвам, че на първо място е енергийната сигурност и суверенитета. Имаме война и тази външна входно-изходна точка трябва да бъде подсигурена. Ако бъде прекратена концесията на Лукойл, има много основателни въпроси. Какво се случва с цялата инфраструктура, която е зад порта, която е собственост на Лукойл Нефтохим Бургас АД? Цялата инфраструктура трябва да обслужва бъдещите доставки от пристанището. В каква форма? Предполагам, че договорна, ако пристанището се използва, концесията на пристанището, като бе прекратена, то ще се използва отново за доставка на суров нефт и тези тръби ще трябва да служат за това. Ще бъде ли извършен анализ? До какво ще доведе евентуално държавното влизане отново и държавното изземване? Правен със сигурност. Правен анализ със сигурност ще се извърши, но в момента визираме концесията на пристанище. Можете ли по някакъв начин да си гарантирате предварително, че няма да има поскъпване на горивата, защото такива съмнения имат, например, представителите на Българската социалистическа партия. Те казват, че генерално са за идеята държавата да има контрол над ключова инфраструктура, но казват, трябва да имаме анализ. Не знам какво ще произтече от това. Както споменах, Нефтохим Бургас е приватизиран през 1999 година, концесията от 2011. За този период Лукойл не е имал концесия върху пристанището, извършвали са своята дейност, така че това е по-добър анализ и доказателство. Колко е ощетена България? Аз и вчера се опитах да задавам този въпрос, тъй като си спомням много добре Кирил Петков и Асен Василев, които казаха, че тази концесия ГЕРБ я дава на цената на 3 магазина, найем на 3 магазина в МОЛ. Колко е загубила България? Вашата оценка? Не, аз лично не съм правил оценка. Може би в дебатите ще чуем и някаква финансова обосновка, какво България може да спечели и евентуално какво е загубил.
Как бихте отговорили обаче пък на съмненията, че това е стъпка към въобще препродажбата на цялата рафинерия? Някой каза, в Италия се случиха подобни действия. Това е стъпка и процес, който тече и в България. Това ли е генералната цел, господин Рибарски? Правят се такива, такива сравнения, но към момента основната цел е запазване на сигурност и суверенитет. Това е именно входно-изходна точка и последващо влизане в Шенген. Да, е, как, каква е връзката с Шенген? Кирил Петков направи такава връзка. Обвърза връщането на държавния контрол на пристанището с Шенген. Обяснете ми връзката. Това е граничен вид, граничен пункт. Влизат товари с кораби и там държавата трябва да упражнява контрол. Бил ли е занижен до момента? Имало ли е някакви опасности за българската сигурност? Чува се, че е бил занижен контрола. Може би ще предстои да видим. Атанас Танасов заговори за контрабанда, само че в официална позиция от компанията от Лукойл отричат, отхвърлят отправените обвинения и казват, че не отговарят на действителността. Сбъркал ли е според вас вашия колега от Демократична България? Ако той го твърди, аз съм склонен да разговаряме да каже на базата на какво визира контрабанда, но това е също и работа на службите и на контролните органи, които трябва да докажат. Друга от важните теми вчера в работата на 49-то Народно събрание – мини Марица Изток. Кой е подготвил разпърчетосване, съжалявам за израза, но той беше използван вчера и в пленарната зала, на държавните мини Марица Изток, господин Рибарски? Да, израза и аз често го използвам. Още декември месец миналата година повдигнахме темата, бяхме първите, които я повдигнаха. Това беше един процес, който беше подхванат от служебния министър Росен Христов. Тогава за мен беше учудващо, че няколко месеца тази тема не се дискутираше, както получава внимание днес. Ние тогава я повдигнахме няколко пъти, бяхме готови с проект на решение, но може би за щастие, редовния кабинет и новият министър на енергетиката прекратиха тази практика. Имахме изслушване и в комисия. Отново му зададах въпроса за прословутите карти и той каза, че няма да се върви както до сега, да се разглеждат едни терени, евентуално за фотоволтаици. И този процес ще бъде прекратен. Обяснете ми обаче, защо трябваше да приемате подобни забрани да се разпродават имоти и терени на мини Марица Изток, при положение, че основният мотив са намерения на служебния кабинет, а той не действа в момента. Имате ваш министър. Какво ви притеснява? За мен този проект на решение дойде постфактум и малко беше лишен от логика в сегашния момент. Избегнахме пълна забрана с редакциите, които направихме. Така пълна забрана беше и мечешка услуга към този комплекс, защото това блокира абсолютно всякакъв вид инвестиционна дейност. Да не могат да продадат трактор или автомобил? Да, визирани са в решението и движими вещи, което блокира реално всичко в комплекса. Вчера след редица дебати, почти 2 часа и половина, направихме и редакции и в момента Народното събрание може да решава какво точно да се продава. И още една тема, която споменава вчерашния ден, лидерът на ГЕРБ, хващам се за негови думи, правили се реставрация на децата на членове на бившата държавна сигурност. Такава видя Бойко Борисов с Ивайло Шотев, който стана заместник министър на икономиката, господин Рибарски. И аз също смятам, че децата не трябва да отговарят за миналото на своите родители. Всеки има право на реализация. Пожелавам успех на колегата Шотев. Беше наш колега в Народното събрание. Така че нека да видим на какво е способен и как ще се представи. А трябва ли да има предварителен вод за битката за София? Васил Терзиев и Вили Лилков, моля за кратък отговор на този въпрос на финала на разговора сме. Има призив за да има предварителен вод, който да се избере десния кандидат, който ще участва в изборите. Аз вярвам, че в едни предстоящи дебати всеки кандидат ще има достатъчно време да покаже кой е по-достойния. Предварителен вод, нека дебатите да видим всички кандидати и тогава. Добре, благодаря ви. Оставаме на вълна избори, електорални нагласи, стабилизация в обществените нагласи през юли. Това е изводът на социолозите от агенция Тренд след най-новото им изследване. Той е по поръчка на 24 часа сред 1001 пълнолетни българи в цялата страна, анкетирани чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице между 4 и 11 юли. Подробностите сега от Евелина Славкова. Добро утро. Добро утро. Тази стабилизация, колко дълга е като процес? Това е общо взето от самото назначаване на
кабинета, редовния кабинет? Стандартно ли е, когато започва един нов кабинет, да има такова нарастване на процентите? Как го учитате вие? Имате предвид, че първоначалният трус след създаването на този кабинет се отрази веднага в първото проучване, не само на нас, на останалите колеги. Леко оттегляне на електоралната подкрепа при Продължаваме промяната Демократична България, всъщност, което позволи да се разшири разликата между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България, точно така. Сега виждаме всъщност, че някакси това правителство започва да изглежда все по-скърпено в очите на обществото. И един от тези индикатори, които показват това, е факта, че над 50% от българското общество са на мнение, че не трябва да има предсрочни избори. Именно защото приемат или са възприели вече този модел, който беше конструиран. Тоест, извода е, хората не искат избори, затова си казват, не е най-перфектното правителство, не е идеалният вариант, но е по-добро от поредни избори. Вижте, със сигурност, особено след пети поред избори, ето виждаме 22% имат положително отношение към правителството. Тук само правим едно уточнение. Разбира се, симпатизантите на Продължаваме промяната Демократична България в много по-голям дял симпатизират на кабинета Денков, докато при електората на ГЕРБ виждаме по-скоро 50 на 50. Дали това ще се обърне, когато се извърши ротацията? Разбира се, тепърва ще наблюдаваме много интересни моменти и трябва да имаме предвид, че резултатите от местния вод също ще окаже някакво влияние и ще окаже сътресение върху тези резултати. Така че ще наблюдаваме да видим към този момент. В летния сезон може да говорим за някаква привидна стабилизация. Действията на държавния глава помагат ли тези проценти и тази стабилизация да става още по-хомогенна, да кажем, коалицията, която те не наричат официално коалиция, да изглежда все по-приемлива? Да кажем, че президента се оказва много добро така лепило за тази сглобка, защото всъщност след като приключи разговора за битката статукво, промяна, за новото и така нататък, имаме един нов разговор и той вече е геополитически за това на каква позиция заставаме в контекста на политическите събития в целия свят. Поради тази причина съвсем и ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България имат много ясен аргумент към обществото, към своите избиратели. Не трябва да позволяваме нов служебен кабинет на президента Радев. Така че със сигурност те имат някакъв аргумент, който им помага и в крайна сметка президента, който се позиционира като ясна опозиция на този кабинет и от самото връчване на първия мандат, на втория мандат, ако си спомняме, на академик Денков, всъщност се видя този елемент. Така че със сигурност има ефект. Измерва ли сте желанието за евентуални предсрочни избори? Ясно е, че ще имаме едни редовни такива местни, но нека сега да видим и какво показват тези резултати. Искам да ви попитам, чии партийни симпатизанти изглеждат най-склонни, най-много искат да има нови избори? БСП и Възраждане. При електората на БСП и Възраждане в най-голям дял посочват, че искат нови избори. Разбира се, при Възраждане не е особена изненада. При останалите, може би в някаква степен да има и така 50 на 50, да го кажем, при ДПС. При останалите електорати по-скоро виждаме, че не искат нови предсрочни избори. Виждаме, че половината всъщност от българското общество е на мнение, че не трябва да има предсрочни избори. Просто хората са уморени или смятат, че и да има нови избори, картината няма да е много по-различна. Ами, може би и двете са валидни. Първо, заради толкова подред за толкова кратък период от време предсрочни избори. В крайна сметка обществото по един или друг начин се избори. Ние го виждаме и по електоралната мобилизация. От друга страна, разбира се, това, което в крайна сметка и ние, медиите и анализаторите, коментираме, че няма да има особена промяна от това, което виждаме като резултати, също може би спомага по един или друг начин в тези 52%. Разбира се, има хора, които симпатизират, искрено искат такъв евроатлантически кабинет, казват, че това е най-доброто, което може да случи. Така че тези 52% са една огромна комбинация от фактори. Твърд тон и словесни престрелки между президента и изпълнителната власт. Как се отразява всичко това имиджово на оценката към дейността на Румен Радев? Всъщност ние през изминалия месец и във вашето студио имахме възможност да го коментираме. Видяхме спад от март месец с 7% пункта на положителното отношение към работата на президента. В случая виждаме по-скоро и тук стабилизиране на тези резултати. 37% положително, отношение 51% отрицателно положение. Разбира се, трябва да направим едно уточнение.
тъй като имаше едно събитие, което по един или друг начин превъзбуди обществото в някаква степен. Визитата на украинския президент. Точно така. И тъй като теренът на нашето проучване вече беше започнал, така че през следващият месец ще видим вече дали по един или друг начин се е отразило това, което имаше. Допускате, че може да има още ерозия? Възможно е да има отражение от тази визита, но това, разбира се, с инструментите на социологията може да го преценим. Това ли е максимално голямата разлика в положителното и отрицателно отношение към работата на държавния глава? Можем ли да кажем, че той е в най-ниската си точка като положително отношение и съответно в най-високата си на отрицателно? От първият му мандат до сега със сигурност това е най-ниската точка, но трябва да имаме предвид, че немалкият период от време, в което той управляваше, също доведе до ерозия. Това, че имаше конфликт с Продължаваме промяната, Демократична България, с които в един момент изглеждаха приятели и се бореха срещу статуквото, оттеглянето на тяхната симпатия към президента също оказва влияние върху тези резултати. Разбира се, сега ще видим дали събитието с Зеленски оказало някакво влияние и силното опозиционно говорене на президента до каква промяна ще доведе в положителното и отрицателното отношение. Работата на парламента, преди малко имахме представители на 49-то Народно събрание. Как виждат обаче хората тяхната работа? Ами с 3% пункта имаме повишаване на положителното отношение към работата на парламента. Казвам го с усмивка, в сравнение с това, което през юни месец измерихме, когато беше 11%, сега 14%. Разбира се, това е много малък дял в рамките на статистическата грешка, но бих искала да го отбележа. Може би това, че по един или друг начин започна да изглежда, че парламента нещо работи. Има кабинета, започна да работи по един или друг начин. Това създава някакво, може би, някаква надежда в обществото. Виждаме малко повишаване в положителното отношение. Като трябва да имаме предвид, че тук не трябва да имаме огромни очаквания в рамките на при оценката на работата на парламента, поради просто причина, че то винаги е с много ниски нива на положителното отношение. Там е събрана цялата политическа класа в крайна сметка това са някакси традиционни резултати, бих казал. Тази стабилизация означава ли своего рода замръзване на пространството в момента, което е? Партиите, които са в Народното събрание, биха прескочили бариерата, ако има нови избори, без някаква особена динамика. Това ли виждате ви от вашето проучване? Ние виждаме в случай вашите зрители електоралните нагласи, които са снимка и на това, което наблюдавахме през юни. Малко над 5% разлика между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Трета позиция за възраждане. През юни месец беше 15,3%, в момента 15,5%. Минимален ръст. Абсолютно, да. Трудно за коментиране изобщо. ДПС с 13,7%. Виждаме, че Има такъв народ. Е на ръба с 4%, т.е. при евентуални избори там ще има интрига, дали ще прескочи 4% бариера или не. Но общо взето се запазва картината на политическите партии, които могат да намерят място, ако днес има избори в Народното събрание и съответно тяхната подредба. Няма особена интрига. Претендентите за минаване на 4% бариера, какво се случва с тях? Хората, които са под чертата? По-скоро са доста под чертата, бих казала. Ето, виждаме Левицата 1,9%, Български възход. Които бяха, трябва да кажем, в Български възход бяха в част от парламент 47-я парламент, вече може би ще ги объркаме като подредба, но няма особена разлика от това, което наблюдавахме всъщност като резултати и през април месец като подредба и съответно през изследването през юли месец. Аз ви благодаря. Общо взето тенденцията е хората по-скоро са спокойни и са в процес на очакване какво точно ще свършат и депутатите, пък изпълнителната власт. Вие може да очаквате интересни теми от нас до края на предаването, затова просто не трябва да сменете канала. И както повелява закона, ние ви представихме резултати според тренд, както ви казахме, сред анкетираните, заявили, че ще гласуват. Благодаря много на Евелина Славкова, а вие останете с предаването. Кратко прекъсване, продължаваме напред.